здраво и всички да преживеем едни хубави моменти. Благодаря и за това. Добър ден от мен. Благодаря за това, че присъствате на днешното мероприятие. Да благодарим от ваше име и от мое име на Джими Стой, който е спонсор и организатор на днешното. И да не забравяме, че след местни избори ние сме представители на коалиция Заедно в община Титово, съставена от политическа партия ГЕРБ и социал-демократи, и нашата бюлетина е номер 25. Очакваме вашето доверие. Успех на участниците! Трябва да изчакаме Алектор, да проявим уважение към всички дошли тук на днешния прекрасен ден. Времето за сега е с нас. Много интересно за първи път идвам тук. Местността е уникална в нашето село. Надявам се година една традиция да продължи. Радваме на повече поне, но тук нямаме вина, тъй като вече сезона е приключил и времето е малко късно за тези прекрасни разговори.